В това видео ще говорим за основни термини в математиката като делител и делимост. Тези понятия сигурно са ти познати при работа с числа. Нека да припомним. Ако търсим, например, кои са делителите на 12, как можем да постъпим? Всъщност ни интересува как можем да разложим 12 като произведение на цели числа. 12 може да се запише 1 по 12. Тогава можеш да кажеш, че 1 е делител на 12, можеш да кажеш, че и 12 е делител на 12. 12 може да се запише като 2 по 6, така че може да кажеш 2 е делител на 12, 6 също е делител на 12. 12 може да се запише и като 3 по 4. Тогава може да се каже, че 3 и 4 са делители на 12. Така че ако търсиш делителите на 12, може да кажеш, че всички тези числа тук, 1, 2, 3, 4, 6 и 12, са делители на 12. Например, за числото 3 може да се запише 3 е делител на 12. Същото това твърдение може да се изговори и по малко по-различен начин. Може да се каже още 12 се дели на 3. Нека сега да разширим кръга на използване на понятията делител и делимост, и да видим как те ще бъдат използвани, когато се работи с едночлени и многочлени. Смисъла на тези понятия, разбира се, няма да се промени. Ето пример. Нека е даден едночлена 3xy. Това е едночлен с коефициент цялото число 3. Нека сега този едночлен да бъде умножен с друг едночлен с коефициент цяло число. Например, минус 2x на 2, y на 3. На какво ще бъде равно това произведение? Първо трябва да умножим коефициентите. 3 по минус 2 равно е на минус 6. После да умножим степените на хикс. Тук е записано хикс. Това означава, че хикс има степенен показател 1, който не се пише по принцип, но той си е там. Така че хикс на първа по хикс на втора е равно на хикс на трета. Сега да умножим и степените на y. Тук е записано y, т.е. е y на първа. Y на първа по y на трета е y на четвърта. Като умножихме началните едночлени 3xy с минус 2 по хикс на втора y на трета, получихме друг едночлен, минус 6 хикс на трета y на четвърта. Сега въпросът е, кои са делителите на минус 6 хикс на трета y на четвърта? Можем да кажем, че 3xy е негов делител. Тоест да запишем 3xy е делител на минус 6 по хикс на трета y на четвърта. Или казано по друг начин, минус 6 хикс на трета y на четвърта се дели на 3xy. Очевидно, минус 6 хикс на трета y на четвърта се дели и на другия множител, минус 2 хикс на втора y на трета. Естествено, минус 6 хикс на трета y на четвърта има и други делители. Може да се каже, че всеки от тези едночлени е делител на минус 6 хикс на трета y на четвърта и минус 6 хикс на трета y на четвърта се дели на всеки от тях. Можем дори да разширим полето на приложение на понятията делител и се дели. И да видим как ще бъдат използвани те при работа с двучлени или многочлени. Нека, например, е даден двучленът хикс плюс 3 и той трябва да бъде умножен с хикс плюс 7. Знаеш, че можеш да разкриеш скобите и тогава това ще бъде равно на хикс по хикс, т.е. хикс на втора. След това трябва да се умножат 3 по хикс, което е 3хикс, и хикс по 7, което е 7хикс. 3хикс плюс 7хикс е плюс 10хикс. И след това свободните членове 3 по 7, което е плюс 21. Това умножение направих по-бързо, като предполагам, че вече можеш свободно да умножаваш двучлени. Ако все пак имаш някакви пропуски, те съветвам да се върнеш на някое от видеята, където се обяснява подробно схемата на работа. И така, бяха ни дадени тези двучлени. Можеш да ги разглеждаш и като многочлени. Техните коефициенти са единици, т.е. цели числа. Свободните им членове също са цели числа,
случая 3 и 7. Можем да кажем, че всеки от тези двучлени е делител на получения тричлен. Или по друг начин, този тричлен се дели на всеки от тях. Например, хикс плюс 7 е делител на хикс на 2 плюс 10 хикс плюс 21. Може да се каже и така. Хикс на 2 плюс 10 хикс плюс 21 се дели на хикс плюс 7. Разбира се, можеш да кажеш и че хикс на 2 плюс 10 хикс плюс 21 се дели на хикс плюс 3. Понятията делител и делимост имат един и същи смисъл, както при числата, които са ти познати, така и при работа с едночлени и многочлени.